Здравейте, аз съм Шаро Хекси, както виждате, днес играем Minecraft Build Battle и да видим каква ще бъде днешната тема. Дракон, глупости, бейби, имам една яка идея за бебе. Айде, хайде, ще правим бебе. Значи, ще стана баща. Така, ами, да започваме. Първо, трябва да сменя това отдолу. Леле, тъпа музика, не ми дрънкай, плиз. Ау, боже мой, откачам. Така, да сменим пода. Сега започваме с нашето бебче. Да видим. Това ще му бъдат крачката. Не всъщност, така ще бъдат. Тига съм ги правил някакви дебели същества аз. Сега, трябва да му направим памперса, който ще бъде син. Оле, боже, къде избяга това ме? Къде избягаха тия неща, бе? А, ето ги. Така, аз съм го имал. Ето така. Да му направим пуфис! Защо го правя така, а не кухо? Добре, да все тая. Тук трябва да направя някаква връзка сега. От по-тъмно синьо, да речем. Ето така. Оф, аз го имам, бе. Прекрасно. Добре, да речем, нека бъде до тук тялото на бебето. Ох, ще откача от тази музика. На вас ще ви е тиха, обаче... А, при мен е доста шумничко. Ето така. Сега да му придадем малко обем на това тяло. Като му добавим... Айде бе. Две зърна. Ето така. Сега да му направим малката главичка на бебето. Няма да бъде много малко обаче. Така. Идеята ми за бебето е невероятна. Ако не спечеля, не знам. Малко главата му ще стане голяма, колкото тялото, ама какво да се прави? Не. Абе, става. Така. Да му сложим... две очички. Оле-ле, не! Така става твърде грубарско. Ами... чакайте. Така. Бяло. Оф! Пак ли е така, бе? Добре. Добре, че знам някакъв английски, че да си го направя. Всъщност... какво стана, бе? Защо няма? Оле-ле, не. Бял цвят ще му е основното. Чакай, това е бейс. Блек с... да, ето така. Те са го променили. Тем! Защо, бе, хора? Така, сега тук ще му сложа една биба. Също няма да му бъде такъв цвят, защото и панталонките са му такъв цвят. Нека бъде... не, всъщност бибероните са гордо някакви синички. Ето такива. И... му сложа едно топченце отпред. Бейби Блю! Ей! Опа! Йес! Имаме бебе Шорч. О, да. А сега обаче е големият проблем. Как да му направя ръките? Силните му ръки. Така. Стронгмен! Да му... пусна малко коса? Или няма нужда? Чакайте. Има една невероятна идея. Като по аниметата. Опа. Има ли време? 35 секунди. Така. Знаете по аниметата как са им косичките. Оле, не, не, глава, ле. Така.
Всъщност това не стана яко. Това не се получи точно така както трябваше. Всъщност ако му добавя просто черно. Това какво е? Някаква глупост. Не. По-добре без това. Еми, ето така ще бъде нашето бебенце. Често казано не го направих най-кютавото, но пък прилича на бебе. О, не, това бебе е премазано. Не, всъщност човека се оправил да се опитал да направи някакво легнало бебе с... Не знам, щук отгоре. Ооо, ти си са толкова сладки. Всъщност това е само едно. Мисля кои това за бебе, но нищо. Окей, това давам, всъщност ще му дам епик. Браво, моето момче, който и да си. Това ми прича на гугълното малко. Ще дам гуд за това. Единствено, защото очите са му някакви странни. Ооо! Бебе за сумо! О да! Хайде! Дам окей. Малко е прекалил с мазинките по бебето. Аз съм бебе зомби! Мозък! Дам окей за това. Това бебе е доста голямо, бе. Ще дам окей. Гуд. Така. Тук имаме... Фак. Имаме фак. Ами, окей. Имаме... Оу, този се опитал да го направя като моето. Само че емо бебе. Още не се е родило, а вече има някакъв стил. Браво е. Добре. Ето го и моето. Моето само има биберонка. Вижте го. Това тук малко голямо ми го направиха, ама нищо. Дайте епик. Оооо, какво невероятно бебе. Поздравления! Такова... Това какво беше? Какъв предмет беше това бе? Обсидиан бебе! Бебе пиленце! Те хубаво не са казали какво бебе. Той е направил пилешко бебе. Браво! Ще дам гуд за тази идея. И... Малко бебе и... Играчка. Епик. Яко са го направили. И аз съм на четвърто място и... Тази свиня... Спечели? What the fuck? Сериозно ли? Вау! Хората наистина си правят ебавки с изкуството ми. Ще съжалявате. Еми, четвърто място не е никак зле според мен. Направих доста сладичко бебе. Искам да чуя и вашите мнения долу в коментарите, така че не забравяйте да коментирате, да харесате клипа, ако ви е харесал и да се абонирате, ако сте нов. Освен това, не забравяйте линк към всичките ми социални мрежи, може да намерите долу в описанието и бъде, че гледате. Бай-бай!